хора, днес ще играем Brawl Stars. Не съм много купи, нали? И ще играем Brawl Stars, да. Но не съм много купи, нали? 8000 и нещо са. Просто нещо ми се случи с акаунта и да. Не знам какво се случи с акаунта, но ще го намериме. Така, влизаме в играта. Хора, това беше така, хора, сега ще играем с Пайп. Сега ще играем с, може би, Поко. Така, футбол ми се падна. Поко. Има ли го, бе? Ето го, Поко. И, ама чакай. Абе, хора! Това не е за този мап самото. Айде. Така. Мега! Влизаме в игра. И започваме хора, какво да правим. Така. Ето, какви са хората. Добър двор. И в момента е мира се. Да. Направих се някакви сигурни. Добре. Това тук е моя приятел, да го враща. Хайде се зализаме, че снимам бе. Така. Умря. Ура! Няма да играем до бързи мап. Така, хора, нерва се. Убийте го почти края. Трябва да го снимаш. Убиха ме. Сега няма играм този мап. И нека... Сега искам да спрат снимам. Сега казвам да трябва да спра. Какво трябва да направя сега Хриски? Какво трябва да направя?